Ние режем картофи, шунка, кисели краставички и яйца. И какво правите с тези всички неща? Супа? Не правим руска салата. Руска пеща салата. И какво пее тая салата? Без мълчаните полета пеят едини звънчета, писана шина премина. Бялата партина, зум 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 зум, бялата партина, зум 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 зум, бялата партина. Бягат кучета и гриби, махат с крешени гръбни, пък из преспите се вие, в селото се крие. Зън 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 зън, селото се крие. Зън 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 зън, селото се крие. Браво! Браво на децата!